Изложба от 16 фотографии посрещаше гостите на откриването на фестивала в местен джаз клуб. Фотосите са подбрани от Даниела Петрова и показват гостуващите в Хасково музиканти. Целта на фотографиите е да промотират феста пред публика от други градове и държави. За да бъде по-ярко пресъздадена атмосферата, сега организаторите имат нова идея. Имаме и други снимки, които представят аудиторията. Това ще бъде за по-нататък идеята. Да издадем само една така изложба с аудиторията на Хасково джаз, което е много, много хубав момент. За първи път пред хасковска публика се изяви преподавателя по джаз и поп-пеене в Академията за музикално и танцово изкуство в Пловдив Марина Господинова. На пианото акомпанира корепетитора на висшето учебно заведение Йордан Тоновски. И двамата приели поканата за участие без никакво колебание, защото според тях подобни форуми възпитават. I guess I'm just... So lucky, so and so. Все повече тези фестивали имат тази важна задача да показват тази музика и да имат хората да имат свободен достъп до нея, за да чуят, защото една друга музика ни залива от всякъде. Няма значение дали е хубава или не, това няма никакво значение, въпросът е, че е само тя. И тези фестивали дават възможност и младото поколение, и не само младото поколение, да се сблъскат и с този тип музика. 18-то издание на джаз фестивала в Хасково е посветено на музиканта Джон Симпъл, който почина на 12 септември тази година, обяви Димитър Русев. Освен известни български джазмени, на сцената на Хасково джаз ще се изявят и световни имена от света на елитарната музика. Меломаните ще имат възможност да чуят изпълнения на джазмени от Словакия, Англия, Германия, САЩ, както и от по-екзотични дестинации като Египет и Кюрасао.